Здравейте, уважаеми зрители! Днес мои гости са Апостол Стаматов, богослов, историк и преподавател, и Калоян Вощански, психолог, педагогически съветник. Благодаря, че се съгласихте да бъдете мои гости в студио Нейтон. За първи път правя предаване с двама гости. Ще си позволя да ви говоря на ти, ако нямате против, защото се познаваме от доста време. Добре. С Апостол издадахме тази книга Умфал преди няколко години от издателството Нейтон. Всъщност повода да направим това предаване е именно тази книга, която е много сложна книга, много академично написана и в същото време изключително интересна. Това е книга, която определено мога да кажа, че не е за всеки. Не мога да кажа купете си поръчите, защото повечето нищо не разберете. Но ако имате интерес към история, към библейска история, към Китай, към неизвестни факти, към Месопотамия, то това е книгата за вас. Извинявай, че така го казах, но това е истината. Кое точно от всичките, защото... Кое не е истина? Съгласен съм, ще ти кажа. Нали? Не е за всеки. Не е за всеки. Не е за... Аз си мислих, че извинявай, ще... Кажи ми какво е Умфал. Умфал е... Пъп. Пъпче. Пъп. Пъпче е анатомично място, където зародишът в утробата на майката се храни от нея. Биологично е така обяснено, но смисълът е център на света, място, да, от където се поражда живота, място, от където идва сила, власт. Умфал между Месопотамия и Египет. Що между Месопотамия и Египет? Защото нито Египет е истински Умфал, нито Месопотамия. Истинският пъп, истинският център, може би. Истинското място, от където идва светлината във всякакъв смисъл, откъдето идва живота, откъдето идва истината и всякакви други категории подобни на тези. Да. Добре, че спомена какво е Умфал, защото аз се чудих дали, както каза, че е пъп, да не биде ирландско заведение, нали, за пъп с Б. Но благодаря, аз не знаех. Умфал, да. Виж само как звучи. Да. Това е, сега, как да кажа, купете си книгата си, като те не знаят какво е Умфал повечето. И аз не знаех не какво е Умфал, той ми каза. Между другото, който е грък и знае гръцки, учил е медицина и още някои други специалности, знае какво е Умфал. Значи, какво сега да кажем? Тая книга е за гърци, които са учили медицина и знаят малко по-късно. За гърци, за лекари и още и който е учил старогръцки. И за още не. Сега, това е в кръга на шегата, но тази книга е много сериозен труд и наистина вътре казваш неща, които аз лично за първи път чух и разбрах от теб, четейки тази книга, в разговорите, които сме водили за нея и във връзка с нея. Това предаване го заглавихме древни китайски изненади, неизвестни факти. Правиш много интересни връзки в тази книга между Тората и китайските иероглифи. Тората, това е... Какво е Тората? И какво казваш за първи път? Нека да кажем нашите зрители. Тората, надявам се, че е ясно за какво става дума. Нали? За какво става? Какво е Тора? Не кажи, е ясно. Кажи за кое. Не е Таратор. Не е Таратор. Или Торта. Нито Торта. Тора, Петокнижие. Петокнижието на Моисей, да. Това е първата част на Библията. Първата част на Ветхия Завет. Първите пет книги, всъщност. Това е Тората. Mm-hmm. Да. Каква връзка правиш? Нещо като петия кюшета. Само, че... Да. Петия кюшета на Библията. Да, петия кюшета на Библията. В началото обаче. В началото, да. Да, защото петия кюшета могат да бъдат ама началото с голямо на. Да, да, да. Като това е пак сферата на шегата и на мейтапа. Връзката между Тората и китайските иероглифи. Говориш за едни
китайски иероглифи, прародител, Адам. Правиш ни връзки, кажи ли за тях? Щастие, да. Щастие, да. А, Китай е неизвестен до ден днешен за нас, европейците. Всеки, когато чуе за Китай, има някакви асоциации. Будизъм, конфуцианство, таоизъм, Мао Цзедун, да речем. Да. Китайски стоки, нали, които са залежи света, също е така. Всичко е китайско. Невероятно. Трябва да проверим после. Да. Но въпросът е, началото, Китай е пълна конкуренция на Египет. В смисъл, от гледна точка гледаме на... тези пирамиди, там и Китай си го имал тогава. Днес Египет има, но Египет е просто име. Египет е... Там не са унези египтяни, които са били... Да. А Китай си е Китай и преди 3000 години и сега. Там са си китайци, не са някакви други псевдо-китайци. Тоест това е една цивилизация, която не е прекъсвала своето развитие. Да речем като Шумер, като да, ацтеките. Реално да. Го няма. Значи това нещо започва и се продължава до днешен Китай. Значи запазват някакъв елемент от културата си и надграждат по някакъв начин. Много надграждат и въпросът е, в книгата съм обяснил, в началото Китай какви нравствени норми, какъв бог е имал, какво са вярвали тези хора. Много е провокиращо. Какво са вярвали? Скандално. Ами били са монотеисти. Монотеисти, да, нещо, така, което... Така, то се говори, че много религии са имали там, много богове. Много са те, и до ден днешен е така, даже Китай той няма официална религия, в смисъл там няма нещо доминирано, като да речем да отидеш в Италия, там да е католицизмът. Да. Там има много религии, ислям включително, той е по-късен. В Северен Китай, знаете, за несторианите, изнея за уйгурите. Уйгурите, да. Между другото, ти имаш дисертация на тази тема за исляма. Само, че не мога да повторя магистърска, заглавата. Магистърска теза. Магистърска, не дисертация, да. Заглавието е представата за лах при прехода Джахилия, ранен ислям. Оле, ме, кой е потърна? Ами, супер сложно е, като китайски. Да. Да. Ясно казвам, простичко, това е в какво са вярвали арабите преди Мухамед. Стига, това е много интересно. Да. Какво са вярвали арабите преди Мухамед? Мухамед е за... около 7 век. Значи, какво са вярвали преди 7 век? Ще си направя пак една реклама, затова съм тук. Напри си реклама как? Ами, втора книга стои на трупчета, готова за исляма. За исляма? Да. Как ще се казва? Как поникна ислям. Как поникна? Да. 305 страници, мисля, че ще е. Рекламираме твоят имейл. Не е напечатан още. Добре, ще рекламираме с тази книга и който иска да следи за следващата. Кажи нещо за тези иероглифи прародител. Началото на писмеността на всякъде по целия свят е иероглифна. Картинкова, да речем пиктограми. Пиктограма, пиктус от рисунка, картина. Да. Така че без значение, в Китай това е останало, но то е практикувано и тук по тези земи, в Месопотамия, Египет естествено. Да. Така че това е първата писменост, картинковата. Ти каза за прародител, пиктограмата за прародител е съчетание между две неща, между Бог и също подобен. Между Бог и подобен. Да, също като, което ще рече, че в представата на древния китаец, неговият прародител, но не се има предвид просто прадядо му, а първият човек е подобен на Бога. Затова има Бог и също, като което се отнася по отношение на човека, но на първия човек. Тоест, което кореспондира, нали, каква е връзката с Тора. В битие, в самото начало е записано, че човек е създаден по Божия образ. Тоест, той е като Бога. Не е Бог, но е като Бог. Подобен. Това даже не е един от убедителните иероглифи на Китай, има и други. В книгата съм представил няколко, но то някак си невъзможно да ги кажеш всичките. Твърдиш, че китайските знаци и клиновидната писменост са произлезли от една първоначална иероглифна писменост. Ами, не точно, че твърдя, просто цитирам твърдение на един французен Купери, Тиен Дюла Купери,
който през не толкова далечната 1880 година открива връзка между китайската писменост на иероглифи, думи и Месопотамия, древносемитския език. А примерно думи като блестя, мъртъв, книга. Книга, не мога да я произнеса всички думи, но примерно книга е киенги, което пък интересно защо не е много далеч от българския киенги. Има К, има Н, има Г. Сега не знам дали тук е момента да спомена за Раковски. Нашия Раковски, Георги Сава Раковски. Той е владел санскрит, превежда даже индийската панчатантра от санскрит. И той има едни много интересни писания за древната българска писменост, която той нарича самскрит. Може би има някаква връзка с това кинги, което казваш. Не знам, просто сетих в момента. Ами правим асоциации в момента, да не изглеждаме несериозно, но... Асоциация, да, правил. Mm-hmm. Съвпадение просто. Може би някакво. Да, ма кинги, книга. Кинги и книга, да. Е съвсем съвпадение. Ами звуково просто като го чуеш, като звучение има... Да. Има съвпадение. Сега ми дойде на ум... На еврейски мисля, че там е шам. Книга. Не, там, думата там, на български е шам, който пак. Пак е, да. И в книгата давам примери как има общи думи, все още запазени между различни езикови семейства. Смисъл, близка връзка между японския и латинския. Извинявайте, близка връзка е силно казано, просто думи, някакви остатъци. Да. Някакви турхички такива, които са. Защото Битие разказва в 11 глава за Вавилон. Книгата Битие, това е от... Книга Битие. Стара завет, книга Битие, първа Моисеева книга, точно. Да, от Тората. Да. Първата книга от Тората. Да, от хубавата древноеврейска торта. Да. И литература. Не, Тора. Тора, да. Да кажем пак какво е. 11 глава на Битие, там се говори за Вавилонската кула, която съм твърдо убеден, че е първата пирамида. Чакай. И... Ти си убеден, че Вавилонската кула е първата пирамида. Да. Как е съборена тогава? Не от мен, и от тебе. То там има божествена мисъл. Да, да, малко е пирамида. Трудно събаря ли какво? Ми не знам. Аз не знам, не съм събарял. А тя една ли е? Защото някъде бях... Това е началото. Но тя естествено копира нещо друго, което сега просто не искам да говоря, защото може би някой друг път. Да. В смисъл хората да се бърят там, за да вземат да почнат да правят такива неща. Те имат един модел в главите си. Искат да върнат нещо, което е изчезнало. И причината е потопа за това. Но искам да кажа още нещо, че китайски императори, ти мисля, че спомена за Шангти или Шангди. Първия, да. Да, Шангди на китайски означава горен император. Горен означава в небето. Или небесен император е другия вариант. Става дума за Бог. За единствен Бог, който управлява отгоре всички. И документирано е, че до 1911 година китайски императори са произнасяли молитва към този Бог и тя много напомня библейските патриарси. Аз по смисъл ще предам молитвата, на която е произнася императорът. В началото е било хаосът, това не казва Битие. Да, в началото да, земята беше пуста и неустроена. Да. Петте елемента са били в някакво особено положение, състояние. Ти направи небето, ти направи земята, ти направи човека. Тоест, произход на човека е божествен. Един Бог... Да. Да. Така че препокриването между Тора и китайски пиктографски, нали, китайската писменост не е само на ниво писменост, тя е на ниво и легенди, митове. Представи, да речеме, числото 8 играе много сериозна роля в китайската цивилизация. Той е символ на безсмъртие. И китайските легенди разказват за осмината безсмъртния. А когато пък китайският знак за кораб трябва да предаде именно този смисъл за плавателния съд, то е съчетание между цифрата 8, плавателния съд,
и личности. Тоест, 8 личности са на кораб. Но защо точно 8? Отваряме битие, четем за потопа и смятаме простичко. Ной, съпругата му, 3 сина и 3 снахи. Е, стига да. Та, наистина, но става съпадени. Стига да. Не съм изнал от реакцията, защото и аз бях изнал. Просто, може би има някаква връзка и с легналата осмица. Ледената осмица. Легналата. Значи, ако спомниш по математика, аз не съм бил много силен в този предмет, но поне това си спомням. От математиката поне спомням за легналата осмица. Да. Символ на безкрайност, да. Безкрайност не е ли другата дума за безсмъртие? Да. Стига, тая връзка с 8 души в ковчега, това е много... Ами, да ти кажа още нещо. Да. Да ви кажа. Иероглифа за щастие е съчетание между Бог, градина и човек. Тоест, формулата за щастие, някои китайци, в смисъл, то може да означава щастие, може да означава късмет, благополучие. Аз съм се постарал да видя какви са другите вариации на съчетание. Има 4 или 5 пиктограми за щастие, но една от тях е тази. Но каква е връзката за щастието между човек да бъде в градина и там да бъде Бог? За каква връзка става дума? Със сигурност се досещате, уверен съм това. Раят. Ами Едем, градината. Да. Отваряш битие втора глава, Бог създава Едем, който означава на древноеврейски място за наслада. Оле, какви връзки. Да, градина, Бог, творецът и първият човек. И това е щастието. Стига. И човека е изгонен оттам. А те дали го изповядват това нещо в момента? В смисъл с този... А не, те, тъй като самия език е като архив на времето. Смисъл езика е като някаква капсула на времето. Той е формиран, някои думи са формирани от събития. Те са и то такива катастрофични, мога да кажа. Но забележително такива, които не могат да бъдат стрити от паметта. Но мога да дам един много блед пример в българския. Думата с Богом. С Бога? Ако кажем с Богом, съвременният българин разбира това като някаква раздяла, от която вече да, няма да има следа. Замислете си какво съчетание е. С Бога. С Бога, да. Да. Тоест като пожелание, като поздрав. Да, като... Тъй, днеска имаме изкривена представа тази дума. С Бога. Изкривена, да. А това е всъщност пожелание. А едно време хората си е казвали с Бога, нали? Тоест той да бъде с тебе. Нашия народ казва Бог напред и ние след него. Да. Тоест с Богом имат съвсем друго значение, това, което ти казваш. Така и в китайския щастие, пък дали китайците го осъзнават това нещо? Да. Нещата, които го споделям, сами разбирате, че аз не мога да ги открия сам. Просто открих в книги. Да, и човекът, да, който аз искам да отдам дължимото значение и, как да кажа, почет към една личност, той е китаец, богослов е, Канг, богословът Канг, той открива това нещо, напечатва малка брошура, която попава в ръцете на една американска мисионерка, която е лекарка също. Тя е заедно с своя съпруг, хирург в Тайланд, Бангкок. Там са мисионери, там помагат на хората и в ръцете й попада брошурката на богословът Канг. Тя самата е дълбоко религиозна жена, християнка. И когато се връща в Америка, кой знае защо, случайно в кавички, нейният син уче заедно с внукът на Канг. Правят веднага връзката и тази жена Етел Нилсън, този човек е направил откритие, но сами знаем, че някой трябва да ти лансира, някой трябва да ти... Самия Исус е имал нужда от Йоан Кръстител да бъде пред него и да разгласява. Речем, това беше пример, интересно да. Страна, или? И Етел Нилсън, да, след дългогодишна работа и много сериозни консултации, издават книга някъде към края на 70-те години, връзката между битие и китайската писменост. Ле-ле. Което буквално е нещо, което взривява на първо място християнския свят. И защо ви го казвам? Защото
Ако някой китаец стане християнин, това е вероотстъпничество. А всъщност тази книга показва, че когато китаецът стане християнин или се обърне към Библията, той се връща към своите древни корени на Шангти. Към Шангти, да. Да, Шангти. А не е ли нещо подобно с исляма? В какъв смисъл? Ами, айде да не хващаме тази теория. Не, ще поговорим някой друг път. Да, това е друга. Но има връзка. Има връзка. Има връзка, да. Има връзка. Категорично ти го казвам, да. Еми, монотизъм. Точно. Исус Христос е вътре, като Моисей е вътре, Муса. Даже парадоксално, като говорим за ислям сега, в Корана на арабски език името на Мохамед е споменато само 4 пъти. А на Иса? А на Исус, Иса. Иса, да. Ориентировъчно ви казвам някъде около 39 пъти. На Моисей много повече. Муса. Муса около 139 пъти. Сега някой може да каже, че казвам нещо некоректно, но тъй като в Корана има Мохамед, но той е в скобичка, което означава, че в арабския ръкопис... Нали, няма. Няма. Е, ние цитираме какво пише, ние нищо не коментираме. Да, просто даваме факти. Да. Така го пише. Да. Сега, що го пише, друга работа. Това, да. Ислямските богослови го знаят. Да. Аз имам един приятел, между другото, мюсюлманин, който ще направим някои предавания с него. Сега, спомена за потоп. Ной е персонажът в Библията, доколкото зная. Описан е потопа в Библията. Но и прави кораб, така, качва 8, цифрат 8. Връзката, която беше много интересна, да? Каква е връзката, която правиш с... Щях да кажа кускус. Имаше един, който ти споменаш в твоята... Кокс, да. Кажи ни за потопа и за връзките, които правиш в Библията между Ной, библейският потоп и останалите персонажи. Мисията на тази книга е да се направи паралел в края на краища това, което е записано там в Свещеното писание. Има ли връзка с други части на света? Да. Кокс, това е индианския, мексикански еквивалент на Ной. Нещо като от напищим. От напищим, да, това е в Месопотамия. Да. В Месопотамия пак има Атрахасис. Това не го знам. Атрахасис звучи малко на гръцки, имат си в Месопотамия. Аз от напищим знам. В Китай е Фуси. Става дума за Ной. Тоест във всяка една цивилизация, наобразно казано, съществуват такива описания на потоп и на еквиваленти на Ной. Персонажи на Ной. Аз ще го кажа с други думи същото. Да. Няма цивилизация древна, която да не говори за потопа. Няма. Това още Джеймс Фрейзър, да, авторът на Златната клонка, да, го казва. Това отдавна е известно. Имаме Златната клонка. Да. Що тогава някой казва, че потопа е такъв потоп? Няма потоп. Милиарди години. Потоп е бил локален, тук, нали, наводнение станало. Да, локален, Черно море. Защото имало е... Правят връзка, да. Има повдигане на световния океан на нивото му. Това е доказано. И тогава Черно море от сладководно езеро се превръща в това, което знаем днес. Оттам идва и сероводород, тъй като изведнъж навлиза солена вода. Тя има по-друга плътност от сладката вода и сероводорода е това, което е останало от предишното. Да, за Черно море се говори, че до 200 изгниванията метра е... там, гниенето, това е сероводорода. Да, че под 200 метра всичко... Но това не е потопа, това е станало по-късно. Да. В едни други знаменателни времена, които Библията пише за тях, но... Да вървим за Китай или къде някъде друга. Пише Библията за тях, че ми стана интересно. Описани са много катаклизми. Да, и то не да. Е само там в Свещеното писание. Да, да. Тоест, потопът е едно такова събитие, което разтърсва човечество, че не може да бъде забравено. Да. Но има и други събития, които не са толкова катастрофични, толкова унищожителни, защото може да се представим колко хора са живели преди потопа. Нямам представа. Не са били малко. Остават само 8 души. А интересно е самото значение на името Ной.
Какво значи Ной? На еврейски... Ами означава почивка, утеха. Почивка? Тоест, то е нещо като синоним на събота почивка, шабат. Евреите имат, две думи за шабат. Ноах и шабат. Като Ноах е съботата, където ти си... Ай, знае се, че евреите почитат този ден, седмия ден. Седмия ден? Седмия ден, който е събота. Който е събота, не, а не който е неделя. Ами не неделя, и те даже и гърците знаят това нещо, защото неделята е първи ден, втори ден и, нашите съседи също са наясно по този въпрос. Той е Библията опиш, че неделята е първи ден. Първият ден на седмицата, примерно Евангелията, в който Исус възкръсна. Да. Значи Ной означава и почивка. Да, почивка, и въпросът е защо е имало нужда от почивка. Да, защо? Чакай сега да не правиш връзка, че потопа е почивка за земята. Почивка за хората, почивка от греха, почивка от... Да, една своеобразна събота, можем да кажем дори юбилейна година, защото цялото това нещо, което започва с дъжда, който вали 40 дена, след това водите остава дълго време върху повърхността на земята, след това бавното оттегляне, то минава една година, докато всичко се нормализира и се върне обратно. И това да не е някакъв... Евреите не случайно имат цикъл... съботна година, която е всяка седма. Тя е всяка седма, да. Или 7 по 7, да речем. Да. А при потопа да не е... Там при потопа... 70 по 70. 700 по 70. Да. Те са много интересни паралелите между това, което описва Битие за потопа, и това, което прямо казват месопотамските легенди. Каква е причината за потопа? Ако четем Битие, там виждаме, че причината за потопа е хората станаха... Развратиха се. Да, така описано. Насилие има. Много кратко е казано, но е изпълнено с много сериозен, много дълбок смисъл. Докато примерно една месопотамска легенда, когато говори за потопа, тя казва, че причината за потопа е хората вдигат голяма шумотевица долу на земята, горе не могат да спят и решават да... Това не е ли някакъв... Това е... Надявам се да няма шумни съседи. Алегорично нещо, което да казва същото. Има връзка, защото насилието е нещо, което крещи. Дори да няма звук. Да, може би. Това е... да. Кое имаш предвид? Епоса на Гилгамеш ли? Да, точно в тези... Епосът на Гилгамеш, там е описано как Гилгамеш иска да добие безсмъртие и търси от Напищин. Който е пък... Който е Ной. Еквивалента, нали, да, месопотамския вариант на името Ной. На името Ной. А той значи ли почивка пък? Точно интересно. Това, тук... това значи почивка, не знаем. Тук трябва да проверя, не знам. Не мога да говоря. Ясно знам. Чак сега, Гилгамеш търси безсмъртието и търси от Напищим за това. Именно защото... тук пак може да направим връзка с Китай. Защото, мисля, че споменах тук за осмината безсмъртния, които в китайски древни легенди, осмината безсмъртния, обърнете внимание. Книга на мъртвите са представата... Великата деветка. Там са девет, не знам. Девет. Може би става просто друго, не знам. Свързано е с богове, но интересно е заинтригуващо това, което споделиш. Да. Великата деветка. Така че осмината безсмъртни в Китай, същевременно пък и в Гилгамеш епосът му, той иска да се срещне с тази личност, защото той самия библейски разказ ни разкрива колко време е живял Ной след потопа, мисля, че около 300 години. Сега, представи си, то даже имаше такъв филм, шотландски боец, да, който се сменеше жените, нали, те остаряват и така нататък. Той ходи да занесе цвете на гроба, който е погребал при 50 години. Да, ние като видим някой човек да достигне до 90 години, си казваме, човек е достигнал. Но представи си да е жив човек, който е познавал твоя прапрадядо. Аз бих си помислил, че той е той бил жив по времето на дядо ми, нали, прапрадядо ми, заминал си е моя роднина, нали, моята рода, а той още е жив и старостта все още не го е... Замислял съм си по този въпрос и когато ти каза за Гилгамеш, че е търсил безсмъртия, направих без да искам връзка с граф Сен-Жермен, нали? Еквивалента на, на безсмъртието последните 2-3 века, 5 века, да кажем. Забрах, какво ще да кажа.
Да. Нормално е, когато говорим за безсмъртие. Да. Не мога да си представя това нещо, да живееш толкова дълго, че да погребеш своето семейство, своите близки, хората, с които израстваш, хората, с които работиш, хората, с които общуваш. Край погребваш ги. Няма. Нормалният живот е, ти ставаш много възрастен. Мой дядо, който почина на 90 и няколко години, ми споделяше, вика, няма ги, вика, моите колеги, моите... Той вече е самотен, защото неговите хора, хората, на които е помагал и се е грижил за тях, пък те вече не му връща внимание, защото той е, всеки век, той е възрастен. Когато са можели да се дърпали от него и така. Тоест, ти преживяваш с възрастта, преживяваш един катарзис, който пък да преживееш още 90 години. Ама само си представи... Пък още 90, психологически не мога да понесеш това нещо. Не, само да си представим, ние сме деца, играеме си и някакъв възрастен човек у нас. Естествено, ние не сме наясно, че той е на еди колко са години, който е надминал нашите дядовци и да речем бъде. И ние ставаме на 80 години, този човек още е жив. Да. Аз бих спомислял, че той е безсмъртен. Моите деца също го... Моите внуци. Така че идеята, че Ной е безсмъртен, не е в резултат на това, че той е бил такъв. Живял е дълго. Едно, второ, трето поколение минава. Значи аз не знам. Тези описания в Библията на живял еди колко си стотин години. Нали, Матусавля беше 900 и колко години. И сега, значи земята има, условно казано, 6 поколения матусаловци. Приблизително. Ти представяш ли се какво става просто? 900 години, ние 500 години сме по турско робство. Значи той помни как са влезнали, как са унищожили Видинското царство, унищожили са това. Търново са унищожили. Помни как руснаците са дошли да наосвободят и помни как цар Борис II отишъл в при Хитлер, например. И това ти го разказва и ти вика, сега стига. А той човек си го помни. И представи си, че той... Ако има... Това е еквивалента днес на Матусал. И ако има такъв човек, който да е преживял за вземането на Балканския полуостров, нашите земи български, да. То няма нужда от професори по история. Не, те ще го възовут. Не, спокойно, някой от психиатрите може да го разкаже това нещо. Да. Директно отива в някой психиатър. Да. То между другото и това е... Да, това е друга тема. Че так става вече опасно. Потопа. Така. Третото нещо, за което ти споменаваш... Абе, имаш една много интересна теза. Не, направо кажи шантава. Не е шантава, сега е интересна. За Венера. Говориш в книгата, тя не е планета, била е комета, ударила се в Марс. Този Великовски, за който ти споменаваш, от теб научих за него, който почти нищо не мога да кажа сега за Великовски. Ти ще кажеш сега за Великовски нещо. Казвам ти веднага, защото е много важно. Да, кажи. Аз надявам всички да го чуят много добре. Ти ще го чуят, но да бъдат заинтригувани. Великовски, това е човек от величината на Айнщайн. Приятел на Айнщайн е той. Това е личност, която след като Израел се здобила с най-края унези земи там, които са били техните еди. Държава. Той е един от основателите на Иерусалимския университет. Чакай се да повторя. Приятел на Айнщайн. Айнщайн и основател на Иерусалим. Университета в Иерусалим, да. Как е малкото име? Имануил. Той е руски евреин. Руски евреин, който има особена съдба, защото бяга от СССР, живее известно време в Европа, окончателно се установява в щатите. Я сега разкажи малко, вкарай малко теория на конспирацията. Що не е известен въобще? Той е много известен в Америка. В Америка. Но, скандала прави човек известен, но той е направил такива скандали, които и до един днешен учените не могат да се оправят с тях. Например? Скандални твърдения има предвид. Например? Еми, той издава едни книги, които... Първата, да речем, е Worlds in Collision, Светове в сблъсък, която е един микс между история, геология,
археология, астрономия. И именно там на базата, сега какво е скандалното при него, че той на базата на древни текстове прави възстановка на историята на нашата Слънчева система и нашите съседни планети, да. Древните легенди говорят много неща, митовите, речем, да, по друг начин. Да. Примерно има една древногръцка легенда, в която Зевс, от неговата глава се ражда Венера. Да. Зевс е Юпитер. Но за да стане това нещо, той поглъща една бременна майка, която всъщност в утробата си държи Венера. Което... Това не беше ли човек го чете, римски еквивалент на Афродита ли? Афродита, да, е другото име. Може, да. Примерно Венера, тя има много имена. Афродита, Венера, Астарта и Иштар. Точно, да. Има такава певица еврейска. Да, много, да, световно известна. Ашера, Ашера също. Астарта, Ашера, тя са известни в Стария Завет. Египетския вариант, мисля, че не бъркаме, Изида. Изида е Венера също. Египетския вариант. Египетския вариант, да. Изида и всички е древни народи. Да. Венера е майката на... А ние си говорих малко и за... В смисъл, говорили сме с тебе за Озири, за, да, Изида. Да. Въпросът е в това, че всички древни текстове говорят за това, че горе в небето нашите прапрадеди са наблюдавали по-малко, с една планета по-малко от сега. В смисъл, те говорят за Меркурий, те говорят за Марс, те говорят за Юпитер, естествено, който е Зевс, в гръцкия вариант. Говорят за Сатурн. И това са планетите. Колко без станаха? Венера. Петли. Без Венера. Без Венера, да. Венера, примерно, на латински език е древно-латински, е новопристигналата. Откъде е пристигнала? Това е превода. Да, Венера е новопристигналата, но наричана е също и рогатата. Дори на в сирийския вариант, който е семитски, нали, Астарта Карнаим, като Карнаим е рогатата. Венера е наричана рогатата. Какви са тези рога? Ти твърдиш, така да, Великовски, ти го цитираш, че Венера е била комета първоначално. Първоначално е била комета, след това се кротва и става планета, да. Извиняй за въпроса, ма... Как, кой и кога е разбрал, че Венера била комета, пък по-станал планета, пък... Е, супер ми... налудничаво звучи. Виж, сега всеки мисли човек би приел всички тези твърдения като някаква тотална фантасмагория. Диме, не, аз те питам директно. Значи, ето, Венера била комета. Къде го пише това? А ти има нещо, което цитираш. Защото, да, значи има нещо друго особено за това, че примерно откъде той тръгва по тази нали, тънка червена линия, за да може да открие тези неща. Той първо вижда с какво започват нещата, е много важно да разберем. Той вижда, че в 8 век навсякъде било в Китай, било в Тибет, било в Вавилон, Асирия, преди Христа, 8 век преди Христа, да, или преди новата ера. Да. Ацтеките, т.е. на всеки един континент, всяка една цивилизация си променя календара от 360 дни на 365 дни. Тоест, 5 дена биват добавени към годината. От 360 към 365. Ага. Тоест, годината се удължава с 5 дена. И внимателният читател прямо на Библията ще види, че когато разглежда и календара при древния Израел, да, годината също е от 12 месеца по 30 дена. Тоест 360. И големият въпрос, който Великовски се е задал, е добре, какво нещо може да накара едни хора, които едни живеят в Тибет, други живеят в Мексико. По едно и също време. По едно и също време да трябва да има някаква диктовка, някакъв фактор, който е, кой този фактор е задал този въпрос. Нали, Великовски го е задавал. И изследвайки, той знае много езици. Той открива тези неща и прави ни твърдения. Книгата му е издадена 50-та година. Световия сблъсък на български, World's in Collision на английски. В които той прави твърдения в аванс. Естествено, когато книгата е издадена, целият академичен елит на щатите се вдига на крака. Книгата е бойкотирана.
Но там има... Е, за това не го знаем, България. Има... Ти го каза. Ти го каза. Значи, има едно особено... Тя е бестселър, тя е преиздавана много пъти. Студентите... Няма студент тогава по това време, 50-те, 60-те години, дори 70-те. Великовски умира в края на 70-те години. Който да не знае тази книга. Тя е широко дискутирана, но какво се получава в щатите? Когато тази книга е издадена, обикновени американец и студентите приемат нещата, които са записани в нея. Академичният елит просто е бесен. Извинявай, правя една връзка без диска. Няма отношение към темата. Ганчо Ценов. Асоциацията ти е десетката. Нали? Да. Ганчо Ценов. Да. Невероятен учен. Невероятен учен. Пиши уникални книги. Той е капиталният му труд за историята на българите. Академичният българския нали, академичен състав го оплюва тотално. Ганчо Ценов ги осъжда. Ганчо Ценов ги осъжда и спечелва делото Софийския там, не знам си какъв съд. Чел съм историята. Но а те така се жестоко го притискат, че той напуска и отива и става преподавател в Берлин. Той там всъщност там преподава и там пише. Великовски в това отношение има по-лека съдба, обаче примерът аналогът е, е много точен, да. Просто удобно. На българска почва категорично. Що са го мразили, защото много е знал, много е можел. С замах е казвал и е достигал до истини, които други хора... Аз в момента познавам такъв човек, между другото. Умишно няма му кажа името. Да не му създавам проблеми. Не е историк, но такива... С такава лекота намира такива исторически факти. Ма такава лекота работи. Просто имам чувство, че не знам, вселената ли, кой да кажа, не знам. Сама му ги... Ми как няма да го мрадат? Те го мрадат всички историци. Ти провокираш... Аз сега, докато говориш, си мислех... Аз в университета завършил съм история, Ганчо Ценов не го познавам. Откри как? Го преди 4-5 години. Не го криха? Как? Да. Кой ще ти кажеш за Ганчо Ценов? Златарски, това дет се съдил с него, е Златарски и си е там, покрай него. Не казвам нищо лошо за никой. Не, това са фактите. Просто ние... съдили. Да. Имам книги за, на Златарски в библиотеката си. Да. Не, той е капитален. И това е, и това е основополагащ труд за... Да. По история на България. Ценов, когато го прочетеш, примерно за книгата му за покръстването на българите, книгата му за историята на българите. Ами там си... Връзките с Готи, с... Гети, Кира, Методи, Офила, нали, връзките, които той прави. Uh-huh. Това са... Превода на Орфила имаш предвид и да, Кирил Методи. Ами той самия Пламен Павлов го потвърди, че има връзка между делото на Кирил Методи и превода на Орфила, който е направен... Да, да, ма едното е втори, трети. Къде е направен превода на Орфила? Нека го кажем, защото това е много важно. И това е направено на Севен от Велико Търново, в Никополис на Тиструм. Да, да. И сега официалната, е там, да, официалната теза е, че всъщност това е превод за германци. Все едно аз да направя превод на китайски в Бангладеш. Сега е възможно, но преди толкова векове назад е абсурдно звучение. Или в Мадагаскар да направя превод на български език в Библията. Да. Но, но много е важно това нещо, че той първо вижда календара се променя. Има някакъв фактор. Какъв е този фактор? Да, аз те прекъснах. И, не, не. Ние се продължаваме. Просто трябва да дадем примери по отношение на, на цялата тази еретичност на Великовски. Да. Между трябва да го кажем това нещо. Има книга за Великовски на български език, не от Великовски, а за Великовски. Еретикът Великовски или Ерц Крамтън, горещо препоръчвам да бъде прочетена, защото не там... Чел, не знам, защото аз ще кажа сега някои факти, но там тази налудничава идея, че първо Венера е била комета и после става планета. Но той дава твърдения в аванс, които са доказани от астрономите от изследванията. Примерно, знае се днес, че Марс... Той твърди, че има пряк сблъсък между Венера и Марс. Южното полукълбо на Марс е по-дебело. В момента кората. Това е доказано. Това, това е доказано, това никой не може да го оспори. Да. Може да бъде проверено това, което това, да. Казвам. Другото нещо, което е, че има голяма разлика не само в дебелината на кората на Марс, но и в повърхността. Едната е гладка, едната част, едната половина е гладка, другата е по... Точно по средата, да речем като някакъв... някаква граница, вече полукълба на, на Марс, е Валис Маринерис, която е един грамаден каньон, който надвишава по дължина Гранд Каньон.
Река Марисената. Да. Но въпросът е какво може да направи каньон в една, на една планета, където няма вода. Великовски дава отговор, аз няма да го дам, защото ще звучи хептиен. Не, няма да го кажа това. Категорично няма да го кажа, защото... Добре, да, кажи ми го тихичко. Не, това, са, това са неща, които са... Не, виж, аз искам да ти кажа твърдението му в аванс, защото това е много важно. Нали, може да направиш твърдение, но трябва да, да бъде доказано. Нали? Точно, да. И той, да, тези да, твърдения, е които той заявява. Да. Сега той почва, той твърди, че Венера е гореща планета. По това време, примерно да речем английски астроном Патрик Мур, 1995 година, казва, че той вече е възрастен и през целия си живот, нали, съзнателен, е чувал какви ли не варианти за Венера, какво представлява тя като планета. И той твърди, нали, казва, вярвахме, че е въглероден свят, че е пустиня, че е воден свят. Когато Великовски издава книгата си и прави тези твърдения, е било широко разпространено, в смисъл като догма почти, че температурата на Венера е минус 25 градуса. А Венера, всъщност Великовски какво твърди? Той заявява, че Венера, освен че е гореща планета, е млада планета, има проблем в своето въртение и в някаква връзка с Земята, в резонанс. Тези неща и още много други, аз само 4 ви цитирам, са доказани. Примерно, впоследствие. Сондата Маринър, ако не бъркам, 62-63 година, открива, че температурата на, на Венера не е минус 25 градуса, е почти 500, 400 и нещо плюс градуса. Да. И 60. 468 ли е? Ти го казваш. Да, аз те цитирам в момента. 460 градуса. 468. Другото края нещо, на 62, което... началото на 63. Маринър. Бъркам ли със сондата? Да, Маринър. Другото нещо, което е, че Венера има почти девствена повърхност. Сега, да, не че съм експерт астроном, но дори и всеки един би се сетил, гледал Луната, тя е цялата на дубки. Има много кратери по нея. При Венера това го няма. Почти много малко кратери, а това е един от стандартите в астрономията, където показва колко една планета е стара. Тоест, колко повече кратери, естествено, тя е била бомбардирана отгоре. Това е второто нещо, но другото, което е, че Венера е планета в Слънчевата система, която се върти обратно на Земята. Имам предвид около Слънцето. Ретроградно въртение се нарича от астрономите. Тоест, ако Земята се върти така... От астролозите вече става... Астрономите, да. Астролозите, те са древните, да, астрономи, става, да. Но ако Земята се върти така, Венера се върти така. Да. И ако, примерно, приемем теорията за големия взрив, би било логично всички планети, след като са образувани по едно и също време, да речем, и те трябва да се въртят в една посока, но Венера е като някакво магаре. Точно обратното. Женско магаре. Пак ти пишеш, че тя се върти в резонанс с Земята. Другото, което е, пак ще направим аналогия с Луната, за да е просто по-разбираемо е, ние виждаме винаги едно и също лице на Луната. Да. По същия начин стоят и нещата с Венера. Тя е в резонанс с Земята и когато Венера показва своето лице, ние виждаме едно и също лице. Което предполага и астрономите, това го знаят, че за да има някакъв резонанс, означава, че е имало и някакво доближаване на Венера до Земята. За да има такъв синхрон. Не, колко тайни, като... И това е остатък от това доближаване. Но Великовски не твърди, че е имало сблъсък между Земята и Венера. А между Земята и Марс, което оказва... Между Венера влияние... и Марс. Изняй, аз да. Точно братото казах, който исках да... Да. Между Венера и Марс. Да, добре. Абсолютно да. И там е уникална информация. Самия Принстънски университет вижда, че освен промяната на календара от 360-365 дни, Земята, климата е от сух и топъл, преминава към хладен и влажен климат. Освен промяната на календара, се открива и промяната в климата, който няма никакъв човешки фактор в промяната на климата там. Да. Сега, в книгата си споменаваш, как да кажа, за една грешка на Шамполион. Шамполион е човека, който реално
разчита египетската писменост. Той е бащата на египтологията. Това е човекът. Най-грубо казвам. Да. Камъка там, стрите, така, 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 шамполян, така. И ти изведнъж казваш, че той допуска грешка. Каква грешка допуска шамполян? Аз цитирам, не го казвам, аз просто го цитирам от хора, които са го забелязали това нещо. Да. Не съм гениален като шамполян, нали? Давам сметка за това. Не казвам сега. Аз пък не се подигравам. Гениалният... Не, не, аз... Просто... Да не влизаме в подробности. Истина е, че казваш за грешка на шамполян. Да, шамполян. Египтологията, това, което ние познаваме днес и хронологията, която познаваме днес, египетската хронология имам предвид, която е пълна каша. В книгата съм го писал. Имам специална глава за египетската хронология. Даже книгата е безмислена без това да бъде записано в нея за мене. Без това? Без това да бъде обяснено, да бъде представено, да, на читателят. Да. Защото египетската хронология, това е еталона. Това е еталона, по който се сравнява хронологията на Месопотамия и на древен Израел, старозаветен. И това поражда огромни проблеми. И откъде тръгват нещата? Естествено, Шамполион разчита египетски иероглифи благодарение световно известния Розетски камък. Розетски камък, да. Да. Той отива в храма в Карнак. В дясната страна има релефи. Има много надписи, нали, фигури. И той там, бидейки самия той много добър познавач на Стария Завет, това е невъзможно в миналото. Той отива в Египет един единствен път в началото на 1828 година, не сам, но с един италиански професор Ипполит Руселини. И там той се опитва да направи аналогия между библейската история и това, което разчита, и прави асоциация с един фараон Шешонг I, и който нахлува в Израел, в Палестина, обетованата земя, има военен поход там. И четейки Трето царе, ако не ме лъжи памета, 14 глава. Това е пак книга от той... Стария Завет. Това е книга от Стария Завет, да, не е Петокнижието. Не е втората вече. Не, категорично не е там. Там пък пише за някакъв фараон Сисак. Това е той. Шъс, да. Сисак. И той прави синхронизъм и на базата на... И той казва, че Сисак е всъщност Шешонг първи. И оттам с ретроспекция връща годините назад и възстановява, благодарение на Мането или Манетон, египетската хронология с трите деления, които са Старо, Средно и Ново царство, с техните междинни периоди и преддинастични също. И помага много това нещо, но се оказва, че всъщност Сисак не е Шешонг. Не е Шешонг. Не е Шешонг. Една вметка. Единственият фараон споменат в Библията ли е Шешонг? Или има и други споменати? Споменати са много фараони, но за първи път в стар... Много. Много фараони. Още от времето... Още... Семена. Не, не, не. Не, не, говоря име на фараон. Това е първото име на фараон. Шешонг. Ако четеш, примерно, Битие и Авраам, Авраам отива в Египет, фараона харесва съпругата му. Ама не пише кой. Не се казва името, да. Египет, Йосиф е в Египет, 7 годишния глад, става везир на фараона, не знаем как се казва фараона. Да. Първото име на фараон, което споменава в Стария Завет, е на Сисак. А не на Шишонг. Не, на Сисак е, но Шамполион твърди, че той е Шишонг. Аха, да. Шамполион го твърди това нещо, да. Но има хора, които правят, виждат тази грешка. Всъщност, къде идва проблема? Оказва се, че когато се прочете внимателно и библейски текст, че ако Шешонг атакува и там е описан походът му в, нали, в Карнак, там храма, той атакува своя съюзник, защото когато Сисак напада обетованата земя и Юдея, а вече Израел е разделен на две царства, на Южно царство, което е Юдея, и Северно царство, което се нарича Израел. Да. И абсурдно звучи Шешонг, който, или Сисак, който е съюзник на Еровоам, стана да напада... Сложно става, дай да го упростим тогава. Кой е Еровоам?
Еровоам, това е царят, който, когато Соломон го подгонва, бяга в Египет при Сисак. Аха. Който Сисак по-късно идва в Ерусалим и ограбва Ерусалим. Той това не е Рамзес II? Той... Ами това е Рамзес II. И всъщност сега как Рамзес още повече объркване стана. Да. Дейвид Рол, дори и български египтолог Сергей Игнатов, казва, че войниците са наричали Рамзес Сиса, Сеси, Сису, като малко име, и даже Рамзес се произнася Рама Шеша, Шеша. На еврейски език Сисак означава някой, който смазва под краката си, насилник. А Сисак какво прави в библейската история на книгите на царете? Той ограбва Иерусалим, което пък не показва защо Рамзес или Сеси, Шиша и така нататък, разгръща една много широка кампания по строителство с парите от еврейския храм. Ето, за да строиш... Тук става много интересно. Са нужни пари. Да. Но въпросът е, много, че за Рамзес в Тива, която е една от столиците на Египет, Дейвид Рол отива там, има един храм, Рамзесиум се нарича, той прави там снимки и на северния пилон има един ъглов камък, който когато той отива, той вече е леко разместен и може би е паднал вече, не знам, но той прави снимки на този камък и там Рамзес е описан като един, който отива в земите на Израел, да речем, днешен, Юдея и Ерусалим. И доколкото ще предам по смисъл текста, надписа предава в година 8 той превзе Салем, който е Ерусалим. И е пределно ясно, че Рамзес е бил в Ерусалим. Бил е до Ерусалим, даже е описана кампанията на други места. Историците в своите книги описват кампанията му. Той стига до Газа, след това минава на юг от Мъртво море, минава през земите на Едом, Муав, след това пресича река Йордан, минава през Йерихон, който е много известен град, да. до ден днешен да. Съществува. Оттам, от север на юг се спуска, отива към Ерусалим и другото, което е като абсолютен паралел между кампанията на Рамзес и Сисак е, че описано е, че той е придружен не само от египтяни, от етиопци, либийци, сокияни и така нататък. Това предава и библейския текст. Тоест, това е една грамадна армия, която цар е Ровоам, който е син на Соломон. Не може да се противопостави и за да може да спаси собствената си кожа и града, дава огромен подкуп. Откъде да вземе парите? От еврейския храм. Всеки храм е бил и банка. Всеки храм е бил и банка. Ерусалимския храм също. Надявам се да не накърнявам някакви религиозни чувства, но храмът в Ерусалим е също банка. И между другото, ако се върнем по-назад в времето на Римската империя, защо Рим тръгва да умиротворява юдеи и да наказва юдеите? Те спират паричните потоци от Ерусалимския храм към Рим. Пак парите. Няма да правим никакви аналогии с съвременността. Ние сме реалисти, хори, знаем, че това е двигателят. И тук да говорим, че става за пари. Става въпрос за пари, да. Всичко това ти го описваш в тази книга. Казах само някои неща, защото книгата е... Да, виждаш обемна, 500 страници. Обемна и за много повече неща става въпрос, много по-подробно са описане. Един последен въпрос, такъв малко... Холивуд прави доста... Не знам защо, но много филми се правят за Египет, за разни такива мистериозни мумии, не знам си какво, матрицата. Да. Мумията. Не смяташ ли, че това е
вид, как да кажа, отклоняване на вниманието от реалната история. Защото сега за едно съвременно момче или момиче, като кажеш Египет, той е гледал мумията. Той няма ти каже, чел съм книга на мъртвите, той ще ти каже, гледал съм мумията. Нали? 99% това ще ти каже, няколко друго ти каже. Той няма ти каже, чел съм Библията, ще ти каже, гледал съм филма Ной, примерно сега, който излезе. Или филма... Излезе и филма Изход. Да, филма Изход. Mm-hmm. За Ной имах преди, да. Не смятам, че това е някаква такава, не знам, може би не трябва да го казвам, но пропаганда. Да не кажа дуе, но пропаганда някаква там. Пропаганда 5, примерно. Айде да не е дуе. Това не са нови неща, защото има един много известен филм с Чарли Чаплин. Диктаторът. Да. Бъркаме заглавието. Не знам, гледал съм в едно време. Той има много такива знакови сцени, но една от сцените Чаплин играе Хитлер. Да. Има нещо като свастики. Да. И ще подхвърляш земята. Подхвърляш си земното кълбо. Да, да. И имаш ли представа какво става с Чаплин след този филм? Не. Не знам. Буквално той е не прият в Америка. Филма е направен преди Втората столна война. Ха! Какво ми казваш сега в момента? Аз ти го казах. Не мога да го разбера. Аз ти го казах. Аз ти го казах. Който може да разбера? Защото, вижте, Хитлер е... Представата за Хитлер, тя се променя през... Той идва на власт 30-те години на 20 век. Нали, до 45-та година, която се му убива. Аз не съм много съгласен, но това е друга тема. Да, аз не съм експерт дори да говоря за смъртта му. Аз също не съм експерт, но съм чел доста неща в тази. Но работата е там, че каква е представата, медийната представа за Хитлер през 30-те години в Америка. Ами там той не е някакво чудовище. Все още. Знам, и там все още войната не е станала. Да. Просто да. При нас това не се има и съвременни паралели с днешното време. Нали? Да. Няма ги казваме да влизаме в тези неща. Материно. Той е симичен, дори има речи, има неща, които са документирани, че Хитлер се изказва много ласкаво за Рузвелт. И обратното, Рузвелт за Хитлер. Абе, виж, това е друга тема, защото сега трябва да кажем, че и Сталин имал договор с Хитлер да му праща жито. Толкова е видимо това, че е. 11 дена не е реагирал на нападение, защото както е. Това е друга тема. Но определено има някаква манипулация, която прикрива истинската история, истинското, как да кажа, може би трябва да завършим с това, с което почнахме. Ти каза нещо много интересно за иероглифа на думата щастие. Бог, градина и човек. Ако е само градина и човек, си просто един селенин. Ако е Бог и градина, какво да грей тебе това нещо? Тета няма. Ако е Бог и тебе, може би си някъде другаде. В смисъл, не е съществуващо. В такъв смисъл. Това много земно е това. А това виж колко много е близко. Колко е перфектно. Бог, градина и човек. Искам с това да приключим. Благодаря ви, че бяхте мои гости. Аз също ти благодаря за поканата. Книгата Умфал между Месопотамия и Египет, горещо ви препоръчвам. Трябва поне малко се интересувате от история, защото иначе няма смисъл си купувате. Изписва се мейлът, твоите контакти в момента, където може да се вземете. Абонирайте се за Студио Нетон и следете нашите нови предавания.